Какво става YouTube? Днеска ще снимаме предимно на лостове, една бърза напомпвация, набирания, кофички, лицеви, абсолютно всичко с минимално почивка, защото не е много време. Но все пак исках да снимам нещо за YouTube, така че останете до края. Почваме с малко кофички, даже няма и да загрявам много, така че без микрофон съм, така че се надявам да се чува горе-долу добре. Чакай така. Ей! Малко съм изгубил форма, че спрем музиката на слушалките. Малко съм изгубил форма, но в момента работя работа, където карам по цял ден. Сумът и много време. И да ви кажа честно, е много важно движението и това да не се обездвижваме. И затова след работа всеки път ходя да тичам, крачки, горе-долу. Формата бива, ама преди 6-7 месеца бях в топ форма. Просто тогава малко беше по-различно. Но не се оплакваме, продължаваме напред. Трябва да се намира време да се тренира. Това е много важно. Така, ще направя колкото мога тук кофички. Това ще е бърза тренировка. Ще гледам да снимам абсолютно всичко. Кофички, набирания, лицеви опори. И общо взето това ще е. Няма да влизам супер много в детайли. В смисъл да става много голяма тренировката. Първо, защото нямам времето в момента. И второ, защото няма времето в момента. Времето е уникално. Наистина е много яка жега. Така че сега почивам още малко и се качвам на успоредката да напомпаме тия гърди и това трицепс бат. Има полза да се правят такива бавни негативи, за да може да свикне мускула на напрежението. Винаги гледаме като правим лостове, това съм го казвал и в други видеа. Винаги гледаме, когато правим лостове, винаги не броим повторения, не броим серии, гледаме мускула да го изседим на макс. Максимум повторения, максимум серии, мускула да не може повече, да не можеш. Ако трябваше да направиш 20 серии, въпросът е да откажеш мускула. По този начин, когато починеш 3-4 дни, ще станеш по-як. Действително ще станеш по-голям. Развиваш мускулатура и следващата тренировка ще имаш повече сила и издържливост. Затова, ако смесвате лостове плюс фитнес, ще станете горе-долу моето телосложение. Аз не съм най-здравия, имам много здрави момчета. Въпросът е, че може да изградите натурална физика само от фитнес и от лостове. Без химии, без бакуци. Разбира се, съня е най-важен. И храната. Храната е много важна. Ще направя отделно видео как се смятат калории, как да се яде. Много неща ще направя. Така че ще останете активни в YouTube. Може да се абонирате за моят канал, да дадете един палец нагоре, да напишете един коментар. Дали ви харесват подобен тип видеа. Още съм новобранец, обаче ще се науча. Почивам още малко, пия една глътка вода и се залавяме за третата серия.
И е така. Ей така мога да изглеждате. Съвсем натурално, с фитнес, лостове, храна, сън и достатъчно движение, без много въглехидрати. Направихме трета серия. Сега ще направя четвърта, колкото мога, няма да ги броя. И почвам набирания, защото трябва да гледам как е времето, как се движа с времето. Така че, без много да се бавиме, отиваме към следващата серия. Айде, машини! Почнах да правя набиранията, обаче нещо, тази сила, която имам за да бутам, я нямам като дърпам. Не смятам, че ми е много малък бицепса, обаче гърба ми е по-малък. И много бързо се изтощавам. Но това не пречи да се напомпаме, да се натренираме. Сега ще направя няколко серии набирания, ще довърша с кофички и след това ще правя и лицеви. Така че, ако стоиш още до това видео, много ти благодаря, братле. Да бъдат чисти. А това как пари, просто не е истина. Добре ли се виждам, не знам, ама това пари. Яко. Не знам колко направих, обаче е доволно. Когато правим набирания и лицеви опори, няма значение каквото и да правим, винаги трябва да го правим с хубава, перфектна форма, за да може да акцентираме хубаво мускула. Ако правим гърди лицеви и ги правим с грешна форма, ще напомпаме всичко друго, но не и гърдите, защото формата не е добра. Затова, за да имате хубави плътни гърди, трябва хубаво винаги всяко упражнение да се прави с хубава форма. Ако не знаете как, задъхал съм се, понеже до сега правих лицеви опори, които ще кача след малко. Когато правите дадено упражнение и не знаете как се прави, винаги си заснемайте клипче на себе си и може да го сравнявате с други хора, като например с мен. Може да ги сравнявате с мен. Аз лоша форма никога няма да ви покажа, така че когато правим набирания, винаги изпъчваме гърди
лоста идва в гърдите. Като правим лицеви опори, корема трябва да е стегнат. Не се гъзим, стягаме корема и тогава правим лицева опора. По същия начин и за кофичките. Хубави движения, без бързане, без хаотични движения. По-добре да се направят малко повторения, обаче с хубаво качество, отколкото така да бързате да ги правите и формата да е много лоша, защото по този начин изобщо не акцентирате мускула и само си мислите, че тренирате. Така че взимайте пример и мислете умно и действайте. Сега почивам малко, ще направя още една серия лицеви опори, но сега имам една, ще направя още една. Пак малко набирания, евентуално и кофички, защото малко се поизморих, а и нямам много време, така че сега почваме следващата тренировка, т.е. следващото повторение за гърди. Тъй като тренировката е към края си, ще направим последна серия, завършваща лицеви, тъй като вече се изморих с минимална почивка. По този начин тренираме издържливост. Сега ще направя една серия лицеви на успоредката. Хубави, контролирани. Е така. Стягаме корема. Нега задолу, стягаме, бутаме. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Ако ви е харесал този клип, дайте един палец, един бицепс. Благодаря, че сте останали до края и очаквайте следващото видео, в което ще ви обясня някои неща за храненето и калориите. Чао, машини!